Предстои ли ви пътуване до Любляна или искали ли сте някога да посетите словенската столица, но не знаете там какви са цените, къде да отседнете и какво да видите? И ако е така, значи това видео е за вас. Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. През следните 3 дни аз имах възможността да посетя една доста дългоочаквана дестинация за мене, а именно словенската столица. Естествено, беше изпълнено както с хубави моменти, така и с някои доста странни, и заради това реших да направя това видео да ви бъда полезен и на вас. Но преди да продължим, първо напомням тук да се абонирате за канала ми с камбанката, защото по този начин много помагате за развитието на канала ми. Най-доброто време да посетите Любляна, разбира се, е лятото. Но ако искате и през другите сезони, няма никакъв проблем. Но ви препоръчвам през април месец да не пътувате до тук, защото почти всеки ден вали дъжд. Аз тук от престоя си от 3 дни, 2 от тях направо ни удави от дъжд. Доста трудно беше да се насладя наистина на тази приказна Любляна, но все пак, разбира се, успях. Но ви препоръчвам от май месец нататък, тук времето постоянно е много приятно, топло, така че пътувайте лятото. Понеже от България няма директни полети до Любляна, сигурно се чудите как може да стигнете до тук, но не е чак толкова сложно. Ако искате да пътувате със самолет, най-добрите места за прекачване са Виена, Франкфурт, Мюнхен или Белград. Има доста удобни полети. Другия вариант, ако искате да пътувате с кола, разбира се, възможно е, горе-долу около 12 часа е пътуването. А има и трета опция, която според мен звучи доста интересна, с влак. От София да тръгнете до Белград. Там може да останете, примерно да разгледате тази красива столица. След това оттам да хванете влак до Загреб и от Загреб до Любляна. Това са трите най-лесни варианта, с които може да стигнете до тук, но разбира се, аз предпочитам с самолетите. Понеже аз пътувах от Хелзинки, имах кратко прекачване в Рига с Air Baltic, но ако намерите случайно и ефтини билети на Air Baltic, защо пък не да направите там прекачването? Не се увеличава чак толкова много времето за пътуване. Когато вече пристигнете в Любляна, сигурно се чудите как да стигнете до самия град, защото летището не е чак толкова близко, ами на около 25 км от града. Естествено, най-лесният вариант е такси, но тук копърките са на всяко място, даже ги има много повече от София. Предварително в Google аз бях погледнал, че таксито от летището до града струва между 30 и 35 евро. Но всичките таксита, които бяха там, казаха 60 евро. Казах си не. Но за голямо наше щастие имаше трансфер, който се предлага. Има такава като бутчица на летището, отиваш и казваш докъде искаш да те закарат и цената беше само 13 евро на човек. Тук с такситата е доста странно, защото където са стандартните, ефтините, така да ги кажа, или по-скоро нормалните, много са трудно достъпни, особено за туристите. Значи има различни приложения, 2 от тях не работи, а има едно, което що горе-долу работи, Wheezy се казва, ще оставя даже линк долу под описанието да го видите, но там таксиметровите шофьори много не обичат да вземат поръчки. Даже днеска имах доста скандален момент, като чаках над 20 минути такси, което си поръчах по телефона. Завъннах да проверя какво става и ми казаха, ами от този телефонен номер няма поръчано такси. Така че другия вариант е да се движите в Любляна с градския транспорт, само евро и 30 струва билетчето. Понеже аз в Любляна съм по великденските дни и естествено хотелите бяха доста скъпи. Ако исках да отседна в старата част на града, над 500 евро бяха едни от най-евтините хотели за 3 нощувки. Имаше и Airbnb-та, но за съжаление те не бяха вече свободни. И реших да бъда в хотел Radisson Blu, който се намира само на около 4 км от града. Цената на 3 нощувки там беше около 350 евро, но пак казвам, това са великденските празници. Ако сте тук, когато не е туристически сезон или когато не са някакви почивни дни, разбира се, цените са доста по-евтини. И другото, което препоръчвам, е доста по-отраничко да си резервирате хотел. Но иначе Radisson Blu хотела много ми хареса. Даже сме на 12 етаж, стаята е много чиста, много луксозна, ресторанта не става, но в крайна сметка аз съм дошъл тук да опитвам интересни, хубави храни в старата част на града.
Любляна е доста малък като град и буквално за 2 дена можеш да посетиш абсолютно всички забележителности. Но ако сте тук за повече време, вече ви съветвам да отидете в околността, да си вземете кола под наем или с някой организиран тур, да видите техните красиви езера, както и на около 50 км от Любляна има една много хубава красива пещера, която е най-голямата в страната и там даже в нея можеш да се возиш на влак. Аз за съжаление нямам това време, но ще го оставя тези неща за някой следващ път. Но иначе в старата част на града, буквално за 2 дни можеш да видиш абсолютно всичко. Може да се качите горе до замъка, който е пълен с музеи, да се разходите по центъра, да видите интересни катедрали, да се изгубите из малките улички, да опитате различни и интересни ястия. Разбира се, първото видео от Любляна, което качих преди 4 седмици, е точно от старата част на града и там може да видите едни от най-интересните забележителности. Така че, след като изгледате това видео, може да се върнете, защото преди него не е 1, не е 2, ами 3 видеа има качени в канала ми. Разбира се, ако сте с деца в Любляна или пък и вие сте почитатели на зоологическите градини и сладките животни, ви препоръчвам да отидете до зоологическата градина. Тя се намира на около 15 на километра от града, но наистина е много различна, защото се намира в една доста красива гора. Все едно, че се изгубил из природата и около вас има много животни. Разбира се, оттам също има качено видео. Цените в Любляна не бих казал, че са много високи, по-скоро са подобни на тези при Балтика. Тук примерно един обяд на заведение с някаква бира или чаша вино, горе-долу е около 15 евро на човек. Аз вчера имах възможността да опитам хубави кюфтета с доматен сос, както и наденичка с кисело зеле и картофки. Също така си бяхме поръчали и 2 бири и ни отидоха само 23 евро. Иначе ако седнете да пиете някъде из стария град по някой питие, бирата голямата е около 4 евро, коктейлите са около 6 евро, а кафето е 2 евро. Хубаво, че Словения е близко до Италия и имат много хубави кафета тук. Тук ви съветвам, когато сте в старата част на града, да не ядете по най-вървежните заведения, където се намират, примерно по брега на реката, както в момента аз съм отседнал на такова. Ами вървете и се изгубете в малките улички. Там може да намерите много по-хубави заведения, където да опитате много по-вкусна храна на по-добри цени. Също така, ако искате да разберете какви интересни неща може да си купите на крак, тип фастфуд, може да изгледате второто видео в канала, което е какво може да си купим за 20 евро от Любляна. А ако сте за по-дълго време в Любляна или сте отседнали в апартамент под наем и искате още по-бюджетно да се храните, разбира се, ще си пазарувате от супермаркета. Специално заради вас отидох до един голям магазин да проверя какви са цените тук на най-основните продукти, които се консумират в ежедневието. Хлябът е евро и 40, кашкавала е около 13 евро килограма, салама е около 17 евро за килограм, кренвирши 10 евро и 50 цента за килограм, пилешко филе 8 евро, яйца 10 бройка 3 евро и 11 цента, прясното мляко е евро и 35, една бира половин литър в кенче евро и 25, а виното започва от цени на 5 лева. Цените в супермаркетите, бих казал, че някои неща са по-скъпи от България, но някои неща са и по-евтини. Така че, ако искате по-бюджетно да се храните, разбира се, супермаркета е най-добрият вариант за вас. Така че моето заключение е, че Любляна, макар да се намира в Централна Европа, доста е по-бюджетна, както и бих казал, че тук е много интересна културата, защото тук се приливат страшно много неща. Помислете само къде се намира Словения. Близост до Италия, част от нея в Централна Европа, а част от нея на Балканския полуостров. Тук просто микса от различни култури е много хубав. Когато си в Любляна, може свободно да се разхождате. Тук престъпността е много малка. Аз не видях абсолютно никакви просяци, абсолютно никакви бежанци, така че бих казал доста сигурно се чувствам в Любляна. А това е добре, защото в последно време в Европа има много градове, където престъпността е много нараснала.
Това беше, приятели, последното видео от Любляна. Надявам се да ви е харесало и да съм ви бил полезен. Ако имате още въпроси, разбира се, може да ги задавате долу под видеото в коментар. Аз винаги ще ви отговоря. Не забравяйте да се абонирате за канала ми и то с камбанката, за да не пропуснете нито едно видео, както и новата дестинация от другата седмица, която ще бъде Рига. Също така ме последвайте в социалните мрежи Facebook и Instagram. Обичам ви, приятели, и ще се видим с вас следващата събота.